Колкото и да скидаш по света, от вкъщи по-хубаво няма. Добре дошли в първия ми влог от България, в който ще ви заведа на едно от местата, които по мое мнение са най-красивите в нашата родина, а именно Синаница. Така че сега ще ви взема с нас. Ще ви покажа не само как изглежда самото местенце, а как изглежда целият път до там, колко време ни отне, колко е трудно, къде спахме, какво ядохме и дали си заслужаваше. И въпреки, че може би не сме най-запалените планинарки, с нас смехът и доброто настроение са гарантирани. Това е компромати, хората себе влизат в такива ситуации. Ready to go? No. Ще се будим на мега яко. И ще хапнем хици. Защото раницата е два пъти по-голяма от тебе. Пак съм най-натовареното мага. А догоре? Мислим да бягаме. Идват. Моите диви козички идват. Не каза, че няма да си носи раницата. И я метна в един храст. Взимаме някакви запаси за изпът, защото утре ще бъде дълъг ден и трябва да имаме някаква храна. Ние целият ни картун. Пък е симпатично апартамент. Утре трябва да станем в 6:30. В момента, в колко часа момичета в момента? 12 нещо. На 12 часа кажи речи, аз още не съм изкъпала косата. А защо трябва да станем толкова рано? Защото ще затворят пътя до хижа Викренденица. А за хората във влога. А те за какво го затварят? И за да не стане лудница, ти знаеш колко е тесен пътя нагоре. Добре, за това ще станем толкова рано. Да, това ще ми е първия влог от България. Верно си нямаш, ли? Нямам влогове от България. Имам от навсякъде това. Започваш. Да. И до на палатки. Да, ще ходим на палатки. Защо ще ходим на палатки? Защото нямаше място в хижата. Но, whatever, ние сме много над нещата. Какво правиш, Ерика? Ами очевидно не стига един апартамент и се налага всяка да си има собствено пространство и за мен остана балкона за петата баня. Добре, ще носиш спалния чувал. Не, всички си носи. 2 години на план. Дени! Това е компромати, хората себе влизат в такива ситуации. Виж като чисто наука. И утре за точно 10 минути ще ги направиш на Дармадан. Аз само ви кажа, че си взех обикновените маратонки. Бели. Ай, пак Добре. на жорската ще ми ходиш. Добре. Взела съм един свичър, Още нещо да раздаваш на някой? 2 полара. Откри разликата. Ами, Ерика. Кои дрехи са на Ерика, кои са мои? Мисля, че е доста очевадно. Аз бях този човек. Кога? Ами не ме познавахте тогава. Да, аз те познавам като лилавото Аз човече. съм този човек. Аз те познавам като ето това лилаво човече. Много е добра. Прави клипчета. Ще си правим мини влогчета. Много ти мачка с хубавата тениска. Защото ти си едно слънчево момиче. Ready to go? No. Така, тя си покажи раницата. Това е една малка скромна ранча. За касата, която е 1,80 м. Тя е като мен. Абсолютно. Ще има неща, които после ще се махнат, като се махнат. А то ли ти така ли ще го даваш догоре? Как те? Как сте, момичета? Готови ли са за планина? Не. Не знам, че после ще е много хубаво. Много ще ни хареса и ще се будим на мега яко. И ще Ще хапнем ядем хици, ще пием кафето и ще се заслужава. Оле, виж какво скриво слънчице. Аз съм като в Алпите. Криво, ама нямам друга поставка. Защото раницата е 2 пъти по-голяма от тебе. Пак съм най-натовареното мага. Мислиш ли? Арио шор. Да, полетя на едно място. Това викам, че като чекира на летището, сега ще ги остави. Аз съм готова. Но без раница. Еми ще трябва с раница. Да си пина. Малко ми е тежичко. Всичко е наред. На разходка? Италянски. Лежерна разходка в българските Алпи. Кухи. Само отзад. Денка, пак в живота да спреш, да се обърнеш назад и да видиш какъв хубав път си изминал. Точно така, Петя. Много вярно. Сме на Моратовото езеро. Много е красиво. Не знам, Доломити и Норвегия, кой ще да ми ги хвали. Хора.
Това е такава красота. Имаме и си красота в България. И то голяма красота. И се качихме до тук без проблем. Козички за 10 минути от хижа Вихрен. За 10 кг багаж. Даже повече според мен. На то ли си сигурна? Никакво затруднение. Бяхме... А догоре мислим да бягаме. Ще тичаме, нали? Да. Ултрамаратон. Не сме Топ. До година сме готови за Витоша 100. Синаница утра. Покажи къде трябва да идем. Покажи ми багажа. ето там. Само там. Човек! Тук дори е малко приятно, че не виждаш крайната. Преди да тръгнем, нека ви дам малко повече информация за самия маршрут, защото ако и вие сте решили да посетите Синаница, е добре да знаете какво ви очаква и къде отивате. Ние избрахме да тръгнем от хижа Вихрен, откъдето започва и първата част на маршрута. От хижата до Синаничката порта ни отне около 2 часа и половина, като този участък определено си е сериозно изкачване, но пък минава през едни от най-красивите части на Пирин, покрай Моратовото езеро и Бъндаришката порта. Ерика е шерп. Толи, това стана по-голямо от тебе. Минахме най-тегавата част. Горе-долу колко скачване беше? Час и половина. Аз съм много горда с нас, защото с нашите 10 кг раници на гърба държахме мега добро темпо. Абсолютни герои. Спирахме само може би 2 пъти за почивка на най-стръмния участък. То просто защото раниците трябваше да ги намесваме постоянно. Даже може би малко се бяхме подсъмнили. Да, мисля, че да. И сега е такъв участък. Лекичък. Кюти! Щастливо ли лаво момиче? И бодър. Слагаме. Мега отчаяна! Едно стопче за хапванка. Ето там долу е езерото. Ние скачим по-горе до върха и след това отиваме до хижата. След като стигнахме до Синаничката порта, продължихме към самия връх Синаница. От портата до върха ни отне около час, като тук точно вече започва да усеща по-сериозното изкачване и бих ви препоръчала да сте с една идея по-стабилни обувки. Идват. Моите диви козички идват. Началото към върха и ето това нещо предстои. Ето там горе е върха. Ерика, как си? Абсолютно заслужаваш. Както ти? Служаваме месечки. О, да. Сега като идем долу в хижата ще хапнем. Не папкаме. Ще дем по. Пети ти как си? Мой бен. Кажи, за друго моля те. Ила, има ли твой сладко? Нашият Type C приятел, a.k.a. Толи, на качване каза, че няма да си носи раницата. И я метна в един храст. И сега чакаме да видим дали ще си намери, защото доста се позабави. Някъде по пътя. Ме е страх, че и тя сега ще се изпита. Ти кой точно път е хванала? Обрегона си. Но все още не я чуваме вече. Колко? 10 минути няма? 5-10 минути. Да мине. 10 минути. Толи! Ние чакаме да дойдеш отгоре. Знам, че очаквате, аз в чук просто. Милата. Падна ли? Добре. Върнахме се обратно до Синаничката порта. Този път ни отне около час, а оттам вече започва слизането към хижа Синаница. До хижата са около 30-40 минути, но ако планирате маршрута в обратната посока, имайте предвид, че това кратко на пръв поглед изкачване обратно към портата може да се усети доста сериозно. При нас от хижата до Синаничката порта отне около 40 минути. Така че като цяло, ако тръгвате от хижа Вихрен, покорявате връх Синаница и след това слизате до хижата, си отделете около 5 часа чисто ходене, без да броите почивките и снимки. Това все едно не сме в България, хора. Не може да ми се хване, ама тази чонта сигурно е 10 кг. И сега ще направя анбоксинг какво има в нея, защото има много неща. И както винаги, разбира се, е розова. Никой не го очудва. Започваме с
мини тонколонката ми и двете бутилки вода. Най-важната и най-тегавата част от цялото това нещо е спалния чувал, защото сме на палатки. Тя ще го извади, тя ще влекне раницата. Спалния чувал. Шаут-аут мама, която ми направи кръвчето. И раницата рязко слегна. Имам кърпа от Ерика, имам термодрехи, имам статив. Продължаваме. Още дрехи, бурконе, летни принадлежности, още дрехи, чорапи, ластик за коса, разбира се, розов, 2 зарядни батерии, които не използвах до сега, очила, защото трябва и вечерта да виждам. Храната има още малко, лампа, челник, зарядно, кабели и гланцово. Цяло това нещо, хора, не стига, че го носихме от Банско, качихме се до върха с него и дойдохме тук в хижата, нямаше места. В нея сме на палатки. Много е готино, между другото. Бибинки малко. Трябва да си видя все пак къде е бара. Аз, която не пия бира, си взех бира. Ерика ме инфлуенсна. Някои моменти просто си плачат за една. Така е. Но само мога да ти кажа, че в момента, като гледам цялата гледка, се едно си в България, наистина. Само да покажа една магия. Кажи ми, че няма такова. Нока, да искаш. Не ти си, че не пия бира, нали? Yes. Так му си скъпах в импровизираната баня, която е към палатката. И направо се разложих. Толкова е прекрасно. Леко напича слънчице, последните лъчи за деня. И е толкова хубаво. Не съм спала на палатки от 2020 или 2021, нещо такова, 5-6 години вече. И много обичам да спа на палатки, като малко много ходихме с нашите по язовири и по такива неща и много обичам всичко в природата. Не си изкачването, до самия върх си беше тегавко, но до самата хижа според мен изобщо не е кой знае какво. Не за моите разпирания. Но за върха малко, може би, сипите бяха по-така евентуално проблемни. Аз много си гледах в краката да не се хлъзна, но очаквах и там да е по-тегъв. Беше около час от портата, така че трябва си обаче. Гледката беше много яка. Така хубаво напича слънцето. Направо не мога да опиша. Какъв е кеф, толкова е приятно. И после хората се пазят от слънцето. Какво ще се пазиш, бе, брата? Така да сетиш мъчичките. Всички май днес заложихме на боб с наденица. Салатка. Фете, ти ли, че са ли си пелиш? Браво на теб. Айде, Кучо, айде с нас. Айде. Браво на момчето. Браво! Отиваме да седнем малко на слънчето, докато все още не се е скрило. Така му хапнахме и да любоваме на прекрасната гледка. И си Кучанчо. Добро утро. Нямахме търпение да стане сутрин, но след вече да се събудим и да хапнем мекички и да мине целият студ през нощта. Не знам как в най-топлата седмица на август умряхме от студ. Сутринта имаше даже скреж по самата палатка и не спахме. Не аз дей. Ката ти спали? Не. Особено много. Не знам кое е по-добре, честно казвам. Дали на палатка, дали в хижата. При положение, че на палатката чуваш всичко, което е около теб. Всички хора, които минават. И примерно точно до моята палатка имаше едни хора, които легнаха в 1:30. И такова диви красици, хихи, няма нищо против, не всеки се забавлява. Просто си на такова място, което трябва да се съобразяваш с други хора. От хижата долиха горе-долу същото, че в хижата има хъркащи, което не е било много окей. Но пък, в крайна сметка, когато си с толкова много хора на място, няма как, неизбежно е. Бихме толкова път само заради тази сутрин с тези мекици. И тук е пълно, няма да снимам хората, но изглежда много добре и мирише. Цялото място мирише на мекички. Аз се чай, че те са с кафенца. Тук е по тази? Да. Ми по-кратка ми струва доста по-стръмна. Събрахме си багажа и сме готови да си ходим. То ли тръгвалите се вече? Ами, да. От палатките се прибира. Най-вече.
Но пък гледката хора е феноменално. Много. Вчера минахме по ето този целия път. Изкачихме до върха. Върнахме се обратно и слезахме към хижата. От портата до върха горе-долу час. Го взехме, може би малко по малко. Днеска имам прогрес, една чанта по-малко съм. Но в тая има доста неща, които са на потока. Да седнеш, за да... Това направо като възглавничка може да си го ползваш. По-малко вчера, защото вътре има. Може ли е така? Те са абсолютно еднакви. Защото Ерика... Защото тя го ползва за раница да дупка още неща вътре. Ама не. Банани. Банана никой не иска. Той ще се изяде. Забавно. Имам някаква концепция как трябва да се случи. Ще има начален сега. В момента както магарата ги Буквално. Самар. О, добре, че поне слизането ми е малко по-лесно. Ма такъв имаме един час, така че ме не става. Да. Дени, през цялото време ли си имаш? Ти свикна вече. Аз свикнах в влоговете да съм тоталната такава блуждаеща постоянно. Но той така си в правния живот. Глупости! Не съм решила, не съм се стегнала. Просто имам приятелки, които са много организирани. Защо ми е нужда да се тормозиш? И ти си права, между другото. Не си мисля, че нещо погрешно. Я така напред. Може да се дремваш от време на време. Ай. Той колкото тебе. Понеже съм сигурна, че доста хора ще се чудят какво е да останеш да спиш на Синаница, ето малко реална информация от нашия престой. Ние избрахме да спим на палатка и това ни струваше по 15 евро на човек или 30 евро за палатка, като те се водят триместни, но честно казано, според мен двама души е оптималният вариант. С трима в палатка вече би било доста тясно. Пижарите ни предоставят самата палатка, възглавници, одеяла, дюшек. Единственото, което ти трябва да си носиш е спален чувал, както и личните ти принадлежности за нощувка. Мечонко! Мали, колко е слаичък? Здрасти, Ерика! Ти при теб шумка? Ама, това не е, бе. Само и пусните уикенд и е готова. Аз не мога да повярвам, че ние на отиване сме го качили ето до там. И сега слезнахме и всички сме като... Не можем да повярваме къде сме били. И всъщност доста добро темпо държим и вчера и днеска. И за моето его. И вчера и днеска имаше две групички по 4 момчета. Аз много исках да ги задминавам. Така исках да рват пред нас. И сега сме пред тях. И сега някакво такова изоставахме някакво време. Викам, и за такава бърза крачка. Просто няма как някой да е преди мене. И ги настигнахме, подминахме и те са някъде отзаде. Ако се чудите дали да направите Синаница като еднодневен преход или да останете да спите, аз категорично бих избрала второто. Стоп за последна почивка на Муратовото езеро. Най-чаканата гледка е тази на хижата. Долу. We are done. Много ви благодаря, че останахте до края на това видео и надявам се моя първи влог от България да ви е харесал. Ще се видим в следващото ми видео.